Казваме добро утро на студиото на BIT в Чикаго. Ралица Василева от понеделник започва новините в 19.30 часа, но преди това да чуем от нея какви истории е подготвила за българската аудитория днес. Първо ще започна с една новина. Снощи късно говорих с външния министър Даниел Митов, който е на посещение в Чикаго, и го попитах за проекто закона, който ще разреши на натовски изтребители да охраняват въздушното пространство на България. Господин Митов ми каза, че не става въпрос България сама да не охранява границите си, а става въпрос просто за промени, които ще позволят в случай, че България има нужда от помощ, от съюзническа помощ, да може да я поиска. Но нека чуем какво точно ми каза той. Това трябва да се случи с широк политически консенсус. Заиграването с националната сигурност, за да спечелиш някой друг глас на предстоящите местни избори, е абсолютно политически безотговорно, а това се прави. Повдига се такъв разговор истеричен, с врещене и крещене, за нещо, което е съвсем нормално. Всички други държави, членки на НАТО, имат такава опция в закона. Въздушното им пространство може да се охранява както от собствените им въоръжени сили, така и от съюзнически, ако това се налага, и когато те го поискат. Румъния, естествено, е така, имам предвид от държавите, които са около нас. Гърция, балтийските държави, Албания и всички останали държави, членки на НАТО. И всъщност той ме увери, че тези промени в закона само ще позволят на България, ако има нужда, да поиска допълнително изтребители, които да дойдат от НАТО и да помогнат на България. И това успях да разговарям с него също. Ще ви представя цялото интервю. Говорихме за още други интересни теми, но това ще ви го представя в моите предавания, първите предавания следващата седмица. Така съм го планирала за срядата. Ралица, знаем, че ти успя да разговаряш ексклузивно и с българския държавен глава Росен Плевнелиев. Убедена съм, че си ни подготвила нещо интересно и от разговора си с него. Подготвих ви нещо интересно и от неговия разговор. Направихме едно доста обстойно интервю. Аз ходих до Ню Йорк, където той представлява България на общата сесия на ООН, която продължава. Направихме едно дълго интервю в понеделник и във вторник ще ви го представя в две части. Ето, виждате го, той произнесе реч. Там основно говори до голяма степен за бежанската криза и това беше също темата, за която разговарях с него. Специално го попитах за опасенията на българите, че всъщност има трафиканство на хора през границата от Турция в България. Опасенията на хората, че може да се промъкнат и терористи сред тях. Ето какво ми отговори той. Искам да ви уверя. Тук и президентството, и правителството работим много ефективно заедно. Беше прието ново законодателство само преди няколко дни, което криминализира трафикантите и увеличихме драстично присъдите и наказанията. Останалата част от това интервю ще ви представя в понеделник. Ще ви представя също неговия отговор за електронното гласуване. Във вторник ще говориме, ще ви кажа дали ми отговори на въпроса, дали ще се кандидатира за втори мандат и какво мисли за кандидатките за генерален секретар, двете жени, за които ме питаха в коридорите на ООН. Две много силни кандидатки от нашата малка България за генерален секретар на ООН. Какво да очакваме от понеделник? Започват новините, които ти ще ги водиш. С какво ще бъдат те по-различни? Ами така сме ги замислили. Ние репетирахме няколко седмици. Замислили сме ги да бъдат пакет от новини, които представляват новини от България, Америка и света. И замислили сме да има преки включвания, както от вашето студио, от място на събитието в България, така и преки включвания тук от Чикаго и от Америка. И ако можем и от света да се включваме пряко, доколкото можем да ви информираме, да ви даваме една пълна представа от това какво става в България, в Америка и в света, с новини, които ви засягат и новини, които просто трябва да чуете и трябва да знаете. Ралица, можем ли да повдигнем леко завесата за първите теми или те ще зависят изцяло от новинарския поток?
те ще зависят от новинарския поток. Разбира се, планирала съм ексклюзивното интервю с президента, затова ви казах. Това със сигурност ще го включиме и ще се... всъщност ще следваме новините. Това ще бъде нашата кауза. И така си... Като си мислех и си слушах радио тази сутрин, като идвах на работа и чух, че продуцента на едно от най-известните предавания в Америка, вечерни предавания Saturday Night Live, той се казва Лорен Майклс, каза, че те винаги започват в 11:30 предаването, не защото са готови, а защото е 11:30. Така че се надявам, че сме готови, но все пак искам да се извиня предварително на зрителите, да ни простат за някои грешки. Правим нещо ново, което искаме да бъде хубаво и ще го развиваме. И с голям ентусиазъм тук от името на всички казвам, че ще работим да създадем нещо хубаво и се надяваме, че ще бъде интересно за нашите зрители. И ще започваме всеки ден в 11:30, чикагско време, което при вас е 19:30. Ралица Василева от Чикаго, благодаря. Ще очакваме новините от офиса на BIT, редакцията на BIT в Чикаго от понеделник, 19:30 българско време, 11:30 чикагско. Да, вечер. При вас. Местно време. Благодаря.